Величко Чечев е на 48 години. Преди година получил болки и след преглед и изследвания се оказало, че има тумор на пикочния мехур. Преди няколко дни, нали, такова работех, можех, ама сега вече от тук до магазина и трябва. Почва да ме свива много и няма ни сила, няма ни такова, не мога. И сега трябва да се прави операция в Пловдив. Тук няма такава апаратура в нашата болница. И казаха Пловдив да се, нали, да ме оправят. За да се лекува обаче, Величко трябва да има редовно плащани здравни осигуровки. А той, оказва се, е с прекъснати права. А защо си останал без здравни осигуровки? Защото навсякъде съм работил, примерно работя с прекъсвания. После почна частно, тук имам, там нямам. И то стана на такой, че с прекъсвания станах. Няма така постоянно работа, нали, редовно, да си ти върват осигуровки. Повечето частно така, строителство, пана ма тая болест, кума пана, и няма управие. Като няма осигуровки, няма такой, кой ти обръща внимание? Никой. Сумата, която Величко Чечев трябва да внесе за здравни осигуровки, е 980 лева. Средства, които са непосилни за него. За 5 години назад ги връщат. От НОИ ходих, от НАПА изкарах разпечатки там, нали? Казаха да внесат тия осигуровки по ней, тогава мога да ми обърнат внимание в Пловдив, нали, да ме лекуват. Величко Чечев живее сам, отдавна е разведен и няма на кого да разчита за помощ. А за да продължи да живее, трябва да събере тези 980 лева. Разчиташ на добрината на хората? Ами точно това, да му са благосклонни хората, кой който може да помогне, ще да ми съм благодарен това. Няма откъде другаде, не мога да разчитам, няма такива хора. Зато и разчитах на вас, нали, да се обърна към вас, хората да видят, да не кажат, че измами, нали, защото не вярват много хората, те, нали, на Фейсбук и такива работи, а друго е като да видят на живо. Затова нека помогнем и спасим един човешки живот.